Колеги, здравейте! Днес в нашата комисия има постъпили 4 докладни записки. Преди това 100% сме тук от 5, така че можем да започваме. Първата докладна записка е от Людмил Аспарухов Терзиев, кмет на община Хаджидимово, относно кандидатстване на община Хаджидимово с проектно предложение по процедура БГ РФ 1309 инсталиране на фотоволтаични системи 5 и съществуващи социални услуги, делегирана държавна дейност чрез директни предоставяне на средства от механизма за възстановяване и устойчивост. Първата. Втората е от председателя на Общински съвет Хаджидимово относно отчет на дейността на Общински съвет Хаджидимово и неговите комисии за периода 1 януари 25 до 36 25 година. Третата е от кмета на общината утвърждаване на структурата на детските градини и учебни заведения в община Хаджидимово за учебната 25-26 година. И последна четвърта е приемане отчет за касовото изпълнение на бюджета към община Хаджидимово и на годишния отчет за състоянието на общинския дълг за 24 година. Предполагам, че нямате някакви предложения да включим нещо друго. Можем да започнем директно по същество. Първата, която с 110 входящ номер от кмета на общината относно кандидатстване на община Хаджидимово с проектно предложение за фотоволтаични системи в съществуващи социални услуги. Решението, което трябва да вземем е: първо, дава съгласие община Хаджидимово да кандидатства и да изпълнява проектно предложение инсталиране на фотоволтаична система в съществуващи социални услуги, делегирана от държавата дейност за предоставяне на социални услуги чрез директно предоставяне на средства от механизма за възстановяване и устойчивост. Второ, всяка една социална услуга, предоставена в дневен център за стари хора, която сграда е предмет на интервенция по процедурата, ще бъде поддържана минимум 5 години след датата на приключване на дейностите по инвестицията и одобряване на искането за окончателно отплащане от страна на структура за наблюдение и докладване. Предназначението на сградата или помещенията на дневен център за стари хора, обект на интервенция по инвестиция, няма да бъде променено за период не по-малък от 5 години след датата на приключване. Трето, упълномощава кмета на община Хаджидимово да предприеме всички необходими действия за кандидатстване с проектно предложение на община Хаджидимово. Това е, колеги, първата докладна. Ако имате мнение, предложения, изказвания, заповядайте. Няма ли? Ами ако няма, колеги, предлагам да гласуваме. Който е за приемане на това, което ви причетах, да не да чета на ново тези решения, т.е. относно кандидатстване на община Хаджидимово с проектно предложение по процедурата, моля да гласуваме. 5 за, 0 против, 0 въздържали се. Първата докладна относно кандидатстване е приета. Втората докладна, тя е по отношение отчет за дейността на Общинския съвет Хаджидимово и неговите комисии за периода 1.1.30.06. Тук мисля да не чета абсолютно нищо, защото всеки един от нас е участвал във всички видове комисии. Тук е описано абсолютно всичко. Така че просто това е свършено. Към този момент това е направено. Участвали сме. Така че един отчет може да бъде гласуван само. Аз не виждам нещо, какво можем да... Тоест решението, което трябва да вземем е Общински съвет Хаджидимово приема отчет за дейността на Общинския съвет и неговите комисии за периода 1.1.25 година до 30 юни 25 година. Ако няма предложение или питане или каквото и да било, колеги, предлагам да гласуваме. Който е за? 5 за, 0 против, 0 въздържали се. Комисията приема отчета за дейността на Общинския съвет и неговите комисии за периода 1.1 до 30.06.25 година. Третата докладна, която е от кмета също, която касае утвърждаване на структурата на детските градини и учебни заведения в община Хаджидимово за учебната 25-26
година. Така, тук сигурно е хубаво да се запознаем. Вие вероятно сте го гледали. През учебната 25-26 година в общината ще функционират 3 детски градини, 2 средни и 3 основни училища. Във връзка с приемането на структурата на детските и учебни заведения в общината за 25-26 година и във връзка с член 68 алинея 1 точка 2, член 69 алинея 1, 2 и 3 от наредбата за финансиране на институциите в системата на предучилищно и училищно образование и е необходимо Общинския съвет град Кождимов да вземе решение за допълнителни средства, изчислени в размер по член 68 алинея 2 точка 2 от наредбата за финансирането на институциите в системата на предучилищното и училищното образование на следните училища. Основно училище Никола Вапцаров в Привлен, основно училище Свети Кирил Методий село Блатска за учебната 25-26 година. Във връзка с това ви предлагам да вземете следните решения. Те са, между другото, много решения номер 1, решение номер 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ако искате да ги изчита всички и след това да гласуваме на един път или едно по едно. Как искате? Добре, тогава започвам с решение номер 1 на основание член 21, алинея 1, точка 23 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, член 54 от наредбата за финансирането на институциите в системата на предучилищното и училищно образование, Общински съвет град Кичилима утвърждава групите в детските градини в общината както следва. Детски градини 3 броя, 16 групи. Детска градина Надежда град Кичилима 8 групи общо, от които Кичилима 4 групи, детска градина град Кичилима 4 групи, една ясена група, една група изнесено обучение, една група изнесено обучение и още една такава. Това са село Беслен, Теплен и Блатска. Нататък преминаваме в детска градина, не забравяйте село Копривлен, 3 групи. 2 село Копривлен, една изнесено обучение село Новолевски. Детската градина в село Албаница са 4 групи. Това е първото решение. Там няма ли ясно? Не. Не. Няма. Закрито. Така се реши, вероятно, или? Иначе ясно като приключи те са годините. Не ми кажи, няма да има. Ако някой иска да каже нещо това, добре, няма проблем, тогава продължаваме към решение номер 2 на основание член 21 алинея 1 точка 23 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, член 56 алинея 3 от наредбата за финансиране в системата на предучилищно и училищно образование, Общински съвет Хаджидимово задължава директорите на детските градини да разформироват групите, когато броят на децата се намали под определения минимум. Брой деца в група 12. След промяна на списък образец номер 2. Така, след детската градина само списък образец номер 2. Решение номер 3 на същото основание във връзка с справка за пълняемост на паралелките за учебната 25-26 година от Основно училище Никола Вапцаров село Копривлен, Общински съвет Кождимово реши утвърждава един брой маломерна паралелка с минимален брой ученици в паралелката, не по-малко от 10 броя, както следва, четвърти клас 11 ученици. Това е решение номер 3. Решение номер 4 касае Основно училище Никола Вапцаров. 6 броя маломерни самостоятелни паралелки с минимален брой ученици в паралелката не по-малко от 10 броя, както следва. Първи клас 6 ученици, втори клас 4 ученици, трети клас 9, пети 7 ученици, шести клас 7, седми клас 9 ученици. Необходими средства за обезпечаване на учебния процес извън определените по едини разходни стандарти за ООО Никола Вапцаров село Копривлен, умножен с не по-малко от 20 на 100 от размера на съответния разходен стандарт по член 68 алинея 2 точка 9 от наредбата за финансиране. Следващото решение номер 5.
Разбира се, финансиране на институциите в системата предучилищно и училищно образование в размер на 14 932,66 за съответната дейност до края на финансовата 25 година. Решение номер 5, основание 21, алинея 1, точка 23 същото, финансиране на институциите в системата на предучилищно и училищно за учебната 25-26 година, ОУ Свети Кирил Методий, село Блатска, Общински съвет град Каджидимово реши: утвърждава една маломерна паралелка с минимален брой ученици в паралелка, не по-малко от 10 броя, както следва. Седми клас 10 ученици. Следващото решение касае подробно всичките паралелки. Утвърждава 4 броя маломерни паралелки с минимален брой ученици в паралелка не по-малко от 10 броя, както следва, извинявам се. Първи клас 9, втори 6, четвърти 8, пети 9 ученици. Необходимите средства са 17 689,48 за съответната дейност до края на финансовата 25-та година. Последното решение, което трябва да вземем, е на същото основание, касае Средно училище Свети Пейски Надарски, село Обланица. Общински съвет град Каджидимово реши Тук Владска имат ли 3 и 6 клас? Или те са повече от брой? Не, няма. Вероятно няма, може да са нулеви, поне не е дадено. Няма. Седне горе 10 деца, долу първи, втори, четвърти и пети. То това, което е фиксирано тук. Да. Няма. Те са разделени, нали, да поясним това, което с колегата преди да почне заседанието си говорихме. За да съществува паралелка, има определен минимум от ученици. И когато е над 10, нали, е с утвърждаване от началника от РО от Благоевград. Когато е под 10, са тези класове. Тогава вече е с наше решение на Общински съвет. Това е разликата. Определено на четвърти клас. Има си Четвърти има първи, втори, четвърти, пети. Четвърти клас. Даже вчера им се записа още едно дете, в Коприлен са 12 деца в четвърти клас. Да. Да, 11. 12 са вече в Коприлен децата в четвърти клас. Добре, нататък. Седмото решение ви каза, касае училището в село Обланица. Утвърждава 9 броя маломерни паралелки с минимален брой ученици в паралелка не по-малко от 10 броя, както следва. Първи А клас 12, първи Б 12, пети 15, 9 А 15, 9 Б 15, 11 А 16, 11 Б 14, 12 А клас 14 и 12 Б 15 ученици. Необходимите средства, да, виждам го, за обезпечаване на учебния процес извън определените по едните разходни стандарти за село Обланица, умножен с не по-малко от 20 на 100 от размера на съответните разходни стандарти по член 68, алинея 2.2 от наредбата за финансиране и училищно образование в размер на 5513,60 за съответната дейност до края на финансовата 25-та година. Тук отзад в таблица е дадено справка към тази докладна, съответно учебно заведение, населено место, общ брой ученици, съответно групи или паралелки, маломерни паралелки, брой ученици от тях, недостиг и общо недостиг ученици. Общо за недостиг само става въпрос за училището в Албаница и Копривен 65, Албаница 24. И Кирил Методий, село Блатска 77. И, колеги, това са решения, които трябва да вземем по отношение на утвърждаване на структурата на учебните градини и учебни заведения на общината. Ако имате въпроси, то това е реалната ситуация, това са ученици, няма къде да намеси повече, така че... Има някакви колеги нещо? Това е...
Хубаво, ако няма някой да пита, да предлагам да гласуваме, т.е. утвърждаваме структурата на детските градини и учебните заведения в община Каджидимово за учебната 25-26, който е за, моля да гласува. От 5 за, 0 против, 0 въздържали се, тази докладна е приета. И остава най-голямата. Това е относно приемане отчета за касовото изпълнение на бюджета на община Каджидимово и на годишния отчет за състоянието на общинския дълг за 2024 година. Трябва да вземем някакво решение, които са: първо, Общински съвет на град Каджидимово приема уточнение годишен план на бюджета за 2024 година по приходната и разходната част по функции и дейност, както следва. По прихода 16 милиона 233 389 лева, разпределени по параграфи съгласно приложение номер 1. По разходи 16 233 389 същото, разпределени по функции съгласно приложение номер 2. Второ, Общински съвет град Каджидимово приема отчета на бюджета на община Каджидимово за 2024 година, както следва. По приход 17 милиона 389 950 хиляди, разпределени съответно по параграфи съгласно приложение 1, и по разхода 17 милиона 389 950 хиляди, разпределени по параграфи съгласно приложение номер 2. Трето, приема окончателния годишен план и отчет за изпълнение на извънбюджетните сметки и фондове за 2024 година. Четвърто, Общински съвет град Каджидимово приема годишния план и отчета за капиталовите разходи за 2024 година на община Каджидимово съгласно приложение номер 3. И пето, Общински съвет град Каджидимово приема отчета за състоянието на общинския дълг на община Каджидимово за 2024 година и задължава кмета на общината да представи в Министерството на финансите и Сметната палата годишния отчет за състоянието на общинския дълг и решението на Общинския съвет за приемането му съгласно приложение номер 4. Има обяснителна записка, план за приходи, разходи. Това ако го четем, трябва да стоим до... Това гледам в другите. В другата после ще се гледа след тази. Това не е миналото ми. Да. Комисии, където се държаш. Това Това е отчет. Ако ще му гледаш нещо, все пак, ако някой иска нещо да пита, ако е направо впечатление по отношение на приложенията, разходи, приходи и така нататък. Да гласуваме. Колеги, ако няма, предлагам да гласуваме приемане на отчета за касово изпълнение на бюджета на община Каджидимово и на годишния отчет за състоянието на общинския дълг за 2024 година. Който е за, моля да гласуваме. От 5 за, 0 против, 0 въздържали се, отчетът е приет. С това дневният ред се изчерпва.